Здравейте, приятели, добре дошли в нашия канал. Днес ще направим предизвикателство, което ще бъде. Разделяме се на два тима и се състезаваме кой ще направи повече килове. Само да търсим хора, ако има да подкрепим. Да. Чай Сигурно само... на знамето идва. Идвам. Идва да вземем някакво луджо, да поем да я ръчкаме. Мале как си помислих, че сте го послане на Зуро. Да, и аз така. Взимай го цялото, защото има тук. Дръж бе. Аз пък къде погледнах. Ети втора. Чакай сега. Меси. Само пребада се. Не му остана! Гличнах се, брат! Какво направи бе? Гличилява, бе! Май пред нас. Виждаме някакъв. Ай, че ти ще направят такива бе. Кабум, давай нагоре. При мен човек. Опа, пред мен е двама. Първия кил го правим ние. Добре, аз... Още при мене. Сега като умрете ще видите колко хило ще прави. О, да. Къде са? Тук е Ела някъде за с мини такава бе, съм мишка. година. Не ми трябва мини, бе. Аз мишката е. Аз съм твърде за бърза игра. Давай ти нагоре, аз нагоре ти Я надолу. тръгваме дръжка бе. Нагоре. Нагоре. Да, при мене. Добре. Дай минтата Да, бързи. вече има от тук това. Добре, да. Гледам това на това. Ама не да ходим към тях, дай на другата страна. Да, бе. Сега се Тръгвам размървам. по него. Ела тук, ела. Айде бе, Всеки. толкова бавно. Аре, бе. Виж, ако не можеш да намериш хора, просто трябваш на Да, дома. при мене. Аз нямам материал, обаче. Аре, бултваме ли се? Ай, майка му бе. Мокни бе. Абе, Да. Тук. Ти не идвам да ви стигвам още такива бе. дали, Къде, бе? бе? Ти си умрял. Някъде Да. тук беше. Беше на едно буквално. Яла да се спочнем, яла. Аз съм на 100. А, Него ще минете нещо. Синето само лютнем тях. Аха. За кого ги имате? Защото много се чуват. 13. Айде, вече съм 41 левел да го. Не, че направи кило бе. Вика, айде. Его то дет ме убива. Маре, че ни навацал вече. Дет. Браво, бе. Съм болен, Така че става помпа Брат има 2 кила, ние имаме много 2. такова бе. И ми не мога да намерим никой. Еми да, то няма никой. Спокойно, Май, давай да ходим на някъде, че тук няма Още никой. една игра, спокойно. Добре. Да, ходим на някъде, че тук Да, няма защо вече. водата се чува така? Не знам, много гадно се чува. Да, верно. То няма никой. Дай назад. Май, пред нас. Брат, къде ги намирате, бе? Оп, един. 36. Това не е честно. Как над? Това не е честно. Качвай камиона, ще качвай. Оп, остани. Те подкупват Чакай, играта. слушай, Много слушай. вие. Отиваме Знаеш какво? тук. Давай по то. Ей, ще го цък. Натам бе, идвай. Дет. Опа, още. Видя ги. Два мотора. Те вече са 3 кило. 56. Не мога да намерим. Как? Едно. Внимай, че ме да се Буквално. Оп, капсула. Там ще има Няма хора вече. Де. Отивай към капсула, брат. Още. Тя не вижда капсулата, бе. Еми, знам. Ама ще има хора на капсула. Още. Изчакай ги с бит. Брат, давай ги всичките, бе. Бе, човек, 30 човек, ние един не сме видяли. Те са потни. Да. Бе, давай, бой. От 100 човека ние сме видяли точно 0. Дига го. Артаре, няма ли Май, хора? не са открили. Няма абсолютно никой. Няма бе. Юн си. Един дет. Ей, пак. Казах ти не са открили. Какво да знаеш, че Айде, не бе. мога да намерим? Тихо е. Дай. О, Идва насам. Идва. Видя. Но тук не сме били. Мислиш ли? Да, Аз вече долу, не знам долу, къде сме долу. били. И аз сме го. Брат, гледай, още не продължава, не мога да намерим никой. Да. Аз съм... Тук, стъкнете. Аз съм много загазил, че. Седи при мене. Аз викам това да ги чакаме да умрат и да идем да ги кажем. че Кой ще умре, бе? Кой ще умре, бе? Не! Май, бързо става да ме дигнеш. Ей, стой, бе. Не, чакай гледам тебе.
Брат, Айде, имам стига. динозавър, брат. Добре, не мога да намеря. Само разделяме се. Брат, до тебе има... Оу, те са тимата Ей, тук трябва да има хора вече, брат. Тук, ако няма пайна. на тебе. Самбо. Не знам, искаш ли да отпъваме? Той един... Има още една игра, спокойно. Има, айде. Не знам дали има. Трябва да Айде. видиш. Има. Той иначе ще стане много кратко видеото. Не, знаеш как мисна съм го, дял. мисна го. Ма, ние пускаме склад и играем два отбора, брат. Не, Мисля, какво очакваш? Давай по един. Нека пик Леви ти се падат човек. Стига, бе. Еми той Васето и Марио Саботов. Ай, пак си се ба. Оу, Не, Нищо не, ти се пада много. човек. Аз запаникосах там, почнах паник билдом. Аз просто наспамих един с SMG и това беше. Не, ти се пада, бе, брат. Не те прави И на това. мен ли? Да. А после как да Ау, бе, брат, стига, бе. И пак умират от тях. Особено Васето, брат. Полевка, бе. Той за тебе, за тебе. Леви толкова прави. Да, той Браво, просто спам. бе. Още един. Между другото, аз не ги чувам в момента, аз съм където прави. Аре, ми умри, бе. Кой ще умре, бе? Кой ще умре, бе? Браво, Питам те, бе. кой ще Те умре? имат 8 кила Браво, общо. бе. А те вече ни Кой ще умре биха. да Михви се падат обаче. О, фак, са стана голям. Ще може да ги научите? Не стана. Никакъв шанс, май. Дай, бе. Аз предлагам Те, някъде на тия новите локации. то искаме, не искаме, те Там И Джуса? те навидяха вече. Или Да, пак той има видео един грешка вече. не е тук. Сега нещо. Не, това. Да, то цял склад ма бие. Не мога ти видя... Това. Не съм го маркнал, бе. Беги просто, бегай. Че аз пак не мога... А, ето. Не, бе, Като имаш тук. кабум, Това. като имаш базуката Очаквайте и изчезвай и просто. после Лендват върху нас, следват, бягай. Я марквай да им пречиш, бе. Престани, бе. До нас, Как мога да го- над нас. Не, какво правят? Чай да... Те са срещу 4 човека, брат. Аз за какво гираш като какво правят? Не знам. Как съм жив? Какво ще става мишка? А те са легенди, Не бе. знам. А? Гледай, Са легенди, бе. май до нас има. Стоп. Виждам, Гледай. Аз едвам се движим. Как мога да ги записам? Да. всъщност? Не знам. Гледай. Ако натисна share, Е, тук е. Ако натиснеш share... Над Не нас са си. Не. дава ли ти да Мога стартнеш потвърда като дали клип? си над нас. Учер. Стой така, стой. Не. Зоната е при нас, стой. Тя зоната е пена се, но там. Вързаване, Брат, просто. серия Брат, какво ми се случва с мишката, бе? Да, го вия. Мишката ми се, едва ми се движи, човек. Че си ти бе. На макса съм. Аз О, знам да аз сега ще дойда. Сега като подавих, малко стана. Или нещо USB-то не е за чист като хубаво. Става да видя USB-то. Някакъв. Те ще ръш. Ако не мога бягаме винаги. Аз нямам кабум! О, фак. Не бе. Чеквам. Та идея до горе да взема кабума, брат. Не, Иначе не, съм- върна, стой. Така ще ръш. Брат, не си шумът. Ако искаш ти дам моя, мен не ми трябва. Не, брат, бег от... Сега си еба майката. Чакай ти, стой, не бъде. До нас. Да, петъсва ти менюто. Да, тук са. Ей, ти бе, путката ме. Аре, давай ли че? Дет. Добре. Митек помпо имам, да знаеш. Добре. Те идват приятелчетата.
О, те двама лева. Те са четирима общо. Чао, тук. О, кабум-бум. Той има кабум-бум. И това. Да. Брат, как ме ще коди? брат. На второ място. На друго място. Да, не бе, така да взема да пана те на Ръмбъл. Бани не де. Не, няма да падат на ръба, ще им отбележа. Мани ли? Паднах им, отбелязах на друго място. Една чушка и да... Няма да падат. брат, виж ги те къде пада, брат. Няма да падат. Добре, дай ни на... Ей, тук, да я знам. Да вземем волта, ако искаш, да я знам. Добре. Те в едната част на мапа, ние в другата част на мапа, как тази ще добре, в принцип. Така че няма... Брат. Де това будала? Ще я го да убия. Убили го е? Да бе, един убит. Браво, е. Още един. Ето го, видя го. Двама бе, не един. Брат, тук е тия будели. Мале, точно му убива, по-голямо будала. Къде да Опа, е? един нокнат. Още има стрел от някъде. Един нокнат. И аз нокнах един. Него е. Видях го. Че го довърша, че... Аз не можах да го намеря моя. Не мога да го довърша. Не знам къде е. Брат, сега ако ме кажеш, че се ревайват в храста. Лази. Никой няма да спаси, брат. Аз не мога да го оцеля докато напад. Браво е, пацал. То направи вече един 2 кила! Аво! What? О, това е притеснително. Те са... Ама те паднаха вече, брат. Ти какво искаш? Те са Дай, паднали сега от... трябва да ги кърпим. Имам помпа. Бой. Давай. Знаеш какво? Взимаме едно лъже. Газ за волта, газ. Газ за волта. Не, газ за хората, аз Да. викам. Говорим се. Да, избием всички, аз викам. Да. Вече ме стрелят. Добре, къде сте? Тук при мен е някъде има един. Да, бот вече. Не е бот. Бот тебе. При мен. Бот е. Да, един. Ама имаше един реален. Не е реален човек. Пада при нас един пада. Бой? Не се занимай с ботове. Точно не мога. Път на гърни да взема да го демиш ли ми направи? Пред мен, дай. Дай да избием хората, дай да избием просто хората. Това е човек Това не вече. е важно. Вече. До нас. Те сте, бе. Оле, те да не се въшнали. О, пред мене. Браво, другия някъде. Друга горе. Дача едно. Да, те. Док. Ще го правиш ли? Док. Да. Човек. Убих един, още Бой. един убих. Да. Вече имаме 3 кила. Брат, убий го този легенда. Аз не мога го хитна. Да. Ще го довърша. Моля, дай игра. Довърши го. Идва още един. Нокна го. Браво. Някакъв бавнер. Добре, тази игра почваме добре. Добре. Оле, колко хора има тук. О, дай. Дет. Браво. Горе сме. Да, той има повече ботове, ама кой направи. Има ли още? Не знам. Къде са? Аз то мога Ей, човек. Бой. Там има един. Аре, Бой. Аз тръгвам, да знаеш. о, би го. Браво, бе. Давай да ходим на някъде с пил, бе. Чакай да помогнем от колко не е.
Да го не спасат. Да, ако някой вземе да видим. Опа, пред мене. Идвам, чакай. Пред мен е цял тим. Не са си бама. Чакаме. Ще отнеме малко. Дет. Били ги? Браво, бе! О, два тима. Ей, сега стана. брат. Идвам. Ще ги правим. Кояк на кама. Проблем много голям. Чакай. Един е майма мъжка. А, не, това бе. Идвам, тук. Почти. Не ме вешкат за момента, ама Къде си? бая са Маркни. добре. Маркни, къде си? Там. Там има един. Тук долу на плажа има. Много са. Там има. Опа. Как прави го? Довършвай. Отгоре. О, не. Много голям проблем. Как на един? Сега ще го правя. Убих го. Да. Горе имаше един, къде го? Не. Къде? Сега. Там. Пред нас. О, не. Го правим спокойно. Направи. Бабе, Дет, още един. нов скоп. Убито. Още. Там нещо ще видим. И правим удичък. При мен. Още един има. Само че не съм предърдил. Двама. Още двама. Да, идвам. Един го поем. Мирен бе. Един е дет. Другият 80. Качнат. На едно. Би го. Добре. Почвам ми да Какво е положението? 22 кила. Общи. Аз имам 8. Добре, идеално. Колко сме ние? Колко имаш ти? 5. Аз имам 8, 13. 13. Колко Аз има? имам 9. Яла тук вземи то ключ. Ево, човек. Аз паднах точно при тях. Не мога хитна. Дай само до мен. Опа, един нокнат. Единия ме... Айде. Не, тази игра ги просто. Те Давай. не западат много силни. Сега. То ми взе шилда, примерно, ама... Да, защото са никъде. Тихо е. Опа, идва... Стъпки. Идвам. Гледай до номер в моята. Чакай. Опитвам се. Да, брат, то се пробва да ме Бегай. клипне. Взех му 130. Мрял. Оу. Доби го все пак, ако ние решим да ги. Къде има приятелчето? Не знам. Много тежко положение. Нокнах един. 29, 58 какнат. Уби го. Брат, нокнах един прокнат. Дет, още един. Браво, е. Добивай ги, някой ги чакаш. Как направиха 20 кила, бе? Нок, още. Да. Още. Вземи, ще го. Бой, бой. Дай, бой. Уби го. Да, ходим да си наутим на. Брат, само един как го разцепи. 11. Уби. Ето откъде. То на мен да. О, ще умра. Не. Не, няма, не гей. Чай, че ще да Откъде падна стреля, от бе? зиплайна, брат. Къде е стрелял ни? Ето тук някъде. Маркни. Гледай го. Не знам. Ай, Не го го пред мен. виждам. Пред мен. Айде го е. Брат, сериозно ти човек ще ни спрейва отстрани. Аз тръгнах да го спаме. Брат, тия ни задминаха вече баш. Как е? Не. Продължават, какво става, бе? Идвай да се бием. Ма Пред те нас. продължават. Те не Брат, те спират да дават някакви качват водки. килове. Да. Ей го пред мен. Идвам. Не, няма никога. Не, тук е, бе.
Реално да. Ами аз съм тука. Чакай, Не, ще ми го снима. Добре, трябваше да има само. Още пред нас. чай. Ма довършвай ги, защото мога ги ревайвна. Беге, бе, мърни. Откъде? Не знам. Страни. Ага, е там долу. Чуя са хилна. Не бързо, имаме цяла игра. Те са ще умрат. Васето е много силно. Васето е много силен, ама има повече килове от мен. И от мен. В принцип, дай ги спрем Опа, нокнах един. По принцип ни стрелят и оттам. Да, знам. Дай да ходим да го ръшкаме, на малко е, на бяло е. На едно. Буквално едно. О, нокнат. Много да страни, отново ни дойдоха. Отзад, зад нас. Бягай. Зад нас ръшкат ни. Ама и пред нас има много идиот. И колкото аз имам пред тия пред нас. Ама те пред нас могат ни насерат. Не мога. Чай, че ма стрелят от всякъде, бе. Какво става, бе? Помощ. Къде? При мен. А. Ми чай, аз ще го наспама просто. Вземи Опа. го ти, взели го. Да. Какво става, бе? Откъде идват, бе? Нок. Не, бе, не ми го... А, така. Да не го вземат другите. Идват още. Какво става, бе? Бара, вземи тия фопери. За какво са ми? Не знам, взема снайпера. Имаш патрони? За... Пред нас. Имам за снайпер 36. Чакай, пред нас идва. Зад нас, ето го, при мене. Нокнат. Аз ще го наспама. Аз Убих нокнах го. един, идва. Добре, аз се убих един. Много добри ни са падат, честно. Давай. Бий ги. Добре. Извиняй, брат. Къде? Ето като. Палм мога. Не ми палм на горе. За колата. Бия. Снапнах ме. Децам. Много съм дет. Откъде те Много съм снайпер? дет. От домен са. На 3 съм. Самболина са. Децам. Моля те, убий го. Моля те, слапе. Брат, моля те. Ако ми зареди. Убий го, моля те. Не, стига, бе, брат. Бях хвакни бита, няма. Това да сме близо. О, за малко снайпер. И дай да убием ли бота да взема това, бе? Не знам, ма ще пробвам снайпер. Почвам го, брат. Айде, кажи се, бай. Ръшка ги. Айде, падна. Не би бота да се. Да, ботове ма се сипаха да така. Не са само ботове, има там човек. Тук що бях снайпер, само така. Манги ботове, бягат. Не съм. Идвай за слупа. О, трудно свъртно, бе. Чакай, бе. Това направи. Пи един. Пият два. Пи един и взимаме другите два. Няма да ги пи двата, бе. Сме живи и здрави. Стана това да изчупа, не ми се седи. Тук има още. Добре. Кое ти още един, ако искаш? Аз ще го отнача. Как ми са допика, брат? Не, ще траеш. Няма да пикай се. Не, брат, тъпън, няма ти чуши се. Я иди в зоната, мини. Да, верно, да. Брат, тъгвам по него. Опа! Много. МК-то е тук, МК-то. Не ми пука. Това е трагедия. Тук е един при вземем мен. като. Той избега. Избега някъде, куче сме. Чакай. Дитни, бе, брат, моля ти се, дитни. Брат, има някакви... Почва го да. Това да ти кажа само, че не е МК. Имаш ли другия съм? Брат, как е? Няма ми стигат кила, бе. Не. Чакай. Отивам в зона някъде. Ето го тук. При мене. МК-то, брат, МК-то е много силно МК-то. Не, брат, какво да направя срещу МК-то ми кажи?
Давай. И ми, пичове, очертава се, че ние бихме. И това беше всичко от нас. Абонирайте се, сабскрайбвайте, това е също. Абонирайте се, шервайте, лайкайте и до следващия път. Чао.